Добър вечер, в петък, 23 август. Гледате централните новини на AgroTV. Аз съм Ясмина Страхилова. Вижте по-важното накратко. Близо 200 стопани получиха над 1 милион лева по две интервенции за кампания 2023. Какви промени искат в стратегическия план зърнопроизводители и животновъди? Рекордно ниво на измамите с зехтин в Европа. Над 1,1 милиона лева изплати фонд земеделие на 198 земеделски стопани за кампания 2023 по интервенциите опазване на застрашени от изчезване местни сортове, важни за селското стопанство и насърчаване използването на култури и сортове, устойчиви към климатичните условия от стратегическия план. Финансовата помощ се предоставя под формата на годишни компенсаторни плащания за одобрените земеделски парцели, с които се изпълняват изискванията по управление и задълженията по съответната интервенция. Второ изменение на стратегическия план подготвя Земеделското министерство заедно с браншовите организации. От Агроведомството предлагат изменения за екосхемите, биологичното растениевъдство, хуманното отношение към животните, като целта е облекчаване на условията за изпълнение. Темата е на фокус в поредното издание на предаването «Брюксел в превод», а събеседници на Валентина Спасова с Симеон Караколев, съпредседател на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация, и Илия Проданов, председател на Националната асоциация на зърнопроизводителите. Първата среща с замминистър Василева. Как протече, господин Караколев? Изложихме нашите наблюдения относно слабостите в досега изминалия период от прилагането на стратегическия план. Най-вече изтъкнахме фактология, а тя е, че единствената схема, екосхема в целия стратегически план е това ЕКПЗП, свързаната с животновъдите схема. Сиреч, ако там нещо не се промени, животновъдите не могат да достигнат и 50% усвояемост от него. За разлика от други схеми, екосхеми, в които има 200-300 и нагоре проценти. Националната асоциация входирахме предложение цялостно относно стратегическия план. На първо място то касае трите екосхеми, които са достъпни за сектор зърнопроизводство. Еко-рок, еко-нип и еко-ЗВПП. Като нашето предложение беше тези три екосхеми да бъдат обединени в една, което да упрости административната тежест върху стопаните, като се формира една ставка на дека, която да бъде достижима от една страна както за стопаните, от друга страна постижима и за бюджета на стратегическия план, който към момента с това заявяване, което имаме, виждаме, че бюджета просто няма да издържи бенефициентите, които са участвали и допустимите площи. Тоест в следващата година, 25-та, в която трябва да авторизират сумите за 24-та заявяването, ставките, които ще получим, няма да са тези, които са записани в стратегическия план и които стопаните очакват. Тоест ние искаме като асоциация да избегнем това, тази липса на прогнозируемост във всеки един производител, какво ще получи и какво да очаква като средство. Сектор пчеларство. Макар че гони 80 години, един от доайените на организираното пчеларство в Първомай Димитър Ушев все още отглежда пчели. Историята на местното пчеларско дружество започва още през далечната 1920 година. Анета Божидарова разказва в рубриката Агротема, сега чуйте отказ. Бях директор на училището и лесно беше да се събираме на едно место. И иначе аз пчелар съм с 40-50 кошери и от 92-а година до тая година нямало е година ние да не ходиме на подвижно пчеларство. Каква е картината днес тук в региона? Картината е определена отгоре. Значи имало е години и така като сега лошо време и след той, де викат хората, отпушва се времето,
и вадили сме мед на 9 септември. Черпанския край сееха много памук. Медо от памук е по-хубав мед не съм варил. Значи, много финна структура и пчеларствах с един възрастен пчелар, той, Бог да го прости, беше директор на банката, почина на 96 години и когато варихме меда под едно дърво, аромата от меда от памук, нещо невероятно. И казваше, ако искаш да станеш милионер, направи и такъв парфюм. Значи, уникално. Къде у нас се обучават коне в трудната дисциплина и издръжливост, която изисква животните да бъдат най-близо до естествената си среда? Какви са особеностите при грижите за тях и защо обучението не е масово, разказва Жанина Иванова пред Валентина Спасова. България, не знам, като цяло за бизнес. Няма традиции или какво? Може би всичко е скъпо. България коневътството е повече насочено към големите бази, които са, нали, край големите градове и основно дисциплините прескачане на препятствия и обеска. Там конете са изключително скъпи и поддържането им е много по-скъпо и реализирането им за добри резултати изисква много по-добра база, добри тренировъчни плацове, настилки. Докато при нас за ендюранса, както ви казах, е много по-близко до природата и дори колкото по-близко се държат конете, толкова по-добри резултати. Как се обучава един кон за тази дисциплина издържливост, защото тя е много специфична, разбираме, трудна? Да, тя колкото е специфична, толкова е най-близо до природата, особено на арабския кон. Т.е. те не са претенциозни за отглеждането си и колкото по-естествен вид се отглеждат, толкова по-добре за тях и по-добри резултати биха имали. И това реално дори прави достигането поне до зрялост за започване на състезания лесно и не скъпо отглеждане. Тоест, от конче, от майка бременна, нали, с конче, се изисква пасище и добра храна и режим. Това е най-важното. Бърз поглед към света. Бъдещето на италианското селско стопанство изглежда е в добри ръце. Повод за оптимизъм дава проучване, според което младите фермери в страната печелят двойно повече от 1 хектар земя в сравнение със своите връстници в останалите държави от Европейския съюз. Резултатите от проучването показват, че за една година младите фермери в Италия от 1 хектар изкарват стандартна продукция на средна стойност 4296 евро. За останалите страни от Европейския съюз този показател е 2207 евро. От регистрираните на Бутуша 704 000 селски, горски и рибарски стопанства, 52 000 се управляват от лица под 35 години. Общият брой на младите, работещи в сектора, надхвърля 245 000. Една от причините за добрите резултати на младите стопани е, че в сравнение с предишното поколение те имат по-добро образование. В днешно време всеки втори е завършил гимназия, а близо всеки пети има и висше образование. При над 40 годишните по-малко от една четвърт са с матура, а университет са посещавали около 9%. Друг положителен фактор е, че младите фермери не работят само на полето или във фермата,
а все по-масово разширяват своя бизнес. Голяма част от тях имат фермерски магазин или заведение, или предлагат селски туризъм. С драстичното поскъпване на зехтина зачестяват и измамите в сектора. Броят на случаите с фалшиво маслиново масло или с етикети с невярно съдържание, регистрирани от Европейската комисия през първото тримесечие, е достигнал рекордното ниво от 50. През 2018 година имаше само 15 подобни измами. При тези 50 случая става дума само за такива, разкрити от националните власти на държавите и съобщени на Генерална дирекция здравеопазване. Извън вниманието на Брюксел остават по-малки нарушения на местно ниво, което означава, че действителният брой на измамите е много по-голям. В някои от съобщените случаи зехтинът е бил замърсен с неразрешени субстанции, като препарати за растителна защита или минерални масла. В други, маслиновото масло тип Extra Virgin е било разредено с по-ниско качествено, а в трети става дума за подвеждащи или фалшиви етикети за произход. През юли 2022 година Брюксел въведе нови правила за контрола на качеството на зехтина, както и нови методи за анализ. За последните година и половина в комисията са постъпили 182 съобщения за измами. 54 от тях са от Италия, 41 от Испания и 39 от Гърция. Тази годишното производство в Европейския съюз ще достигне малко над 1,4 милиона тона зехтин, което е с 59% под миналогодишното. 100 кг зехтин от края на юни се търгуват на 781 евро. Неблагоприятните климатични условия през миналата година предизвикаха голям спад на производството на маслини и доведоха до рязък скок в цените на зехтина. По данни на Европейската комисия, цената на зехтина в Европейския съюз между януари 2023 и януари 2024 година се увеличила средно с 50%. Тази година обаче нещата са различни. В Турция очакват рекордна реколта, след като още на пролет интензивният цъфтеж на маслиновите дървета обнадежди стопаните след слаби изминал сезон, който рязко повиши цените на зехтина на местни чуждия пазар и доведе до значително понижаване на потреблението. Новините за залавяне на фалшив зехтин се превърнаха в постоянна тема в турските медии през изминалите месеци. Наскоро експерти изразиха очаквания, че производството в новия сезон ще надмине дори благоприятната за сектора 2022 година, когато в Турция бяха произведени 420 000 тона зехтин. За сравнение, производството на зехтин в страната през изминалия сезон се равнява на 240 000 тона. На фона на очакваната добра реколта, секторът настоява за цялостно премахване на ограниченията за износ на небутилиран зехтин, въведени с цел да понижат цените му на вътрешния пазар. Пълната забрана за износ на маслиново масло беше облекчена миналия месец с въвеждането на квота от 50 000 тона. Сега производителите настояват ограниченията напълно да отпаднат след 31 октомври, докато е в сила последната мярка. Местни медии цитираха данни, според които в страната са натрупани запаси от около 150 000 тона, а експерти предупредиха, че ако ограниченията върху износа продължат, няма да има къде новата реколта да бъде прибрана, а производителите може да загубят клиентите си на външния пазар. С оглед на прогнозите за очакван рекорден сезон, логично се заговори и за понижаване на цените. В новината плюс, Бургаският остров Света Анастасия, любима дестинация на много туристи, там всяка година има и фестивал посветен на билките. В агротемата, в нашия ефир или на сайта ни agrotv.bg, Димитър Ушев, доаенът на организираното пчеларство в 1 май пред Анета Божидарова. Прогнозата за времето ще научите от Деси Димова. Приятна вечер!